Какво ста хора с Skeleton 3, вие сте с Gaming Bull. Сега ще цъкаме лига. Когато приеха в Gaming Bull, бе. Сега. Сега. Аре да те помогнете, а? Не ми отвори. Идвам. Отвори. Ай към. Ай към. Към хирлата. Виж, Ай към. I am Опа, coming. виж. Пише къмата. Чай ще се Какво? варна тука. може. Аз ще варна... Да, ти можеш ти малко. Капа. Ай, но ти фарт. Кърза майката. Падажа, Summoner. Кой го казваше това, бе? О, слушаш ли, бате? Да, бати Сар. бас. Роги! Роги! Приели са те в клани са те кикнали. Защото не знам Бега, що. бега, бец. Колко бе? За майка ти, бе. Не, тук умрях. Защото това е рогито. Защото си е так. Дали какъв е проблема при Дариус, че не мога да му правя тактиката ми да го убия на първи левел, защото той е по-силен от това. Сетих се. Ах, мамицата ти нещастна. После рогито не видел. И сега не е умрял, така че. Оджин ще ни прави на луди верц. Абе, брат, багнах Какъв блю Джейс, бъфа. бе, брат? Какъв Джейс? Джин! Ти каза Джейс. Казах Джин! Взимай Но тъпката фармата, ми Роги, беше на езика и бе. затова така АДЦ се си е ми, чуло. бе. Роги, бе, АДЦ си ми, бе. Взимай Какво фарма, искаш да бе. правя, бе? Какво искаш да правя? Да взимаш фарма. Роги АДЦ си ми, лад. Да взимам или да не взимам? Да го взимаш. Але кажете нещо, бе. Гуджи. Браво. До сега един път съм взел фърст злот. На топ. Миналата игра, да. Да. Ама после го обърнах с джунгла на дабл. Роги, Ти защо не искаш ли взимаш реклама на фарма? канала? Аз искам. Роги, взимай шибания фарм. Как бе, бате, ти приличам на факир? Може. В смисъл, да фък. Може ли да се размените мида и... Не. Искаш ли ходиш на мид? И тя ли дойде там, да? Ани толкова мислиш, че е много лесна. Лесно е, Много правя се на лудо. What the fuck, така изглежда много грозна лигата, като си намалиш настройките, бе. Аз така играя в момента, на Very Low. Аз играм на Medium WoW. Аз игра на Very High. И аз ама... Курва Другия комп. такава блядка я сука. Идар, блядь. Я, шакото е тука. Много добре фармиш, Роги, браво. Мерси. Къде пише фарма, бе? Тап и гледаш там... Жълти. Колко миньонки си убил? Това ли ти е фарма? Да. Бата ти чак сега да разбра, бе. Просто Да, питам, бе, съм не. сигурен. Да, бе, да. Не, бе, не, изобщо не разбрах сега, ако това се каже. Той ми даде 20 год О, безплатно. защо фидваш, бе, Роги, бе? Защо, бе, Роги, бе? Ще си го позволя, бе. Бе, можеш да си го позволиш. Виждам колко можеш да трябва да рекалваш. Кажи жив съм, Ми бе. ставиш линията, бате, на Извикай се жив съм, саппорта. бе, или кажи жив съм, На бе. саппорта. Избирай мъдро. Ще извикаш или ще кажеш? Той няма Дърси. приятелка, така че трябва да вика. Аз казвам, жив съм, бе. Той аз казвам жив съм, бе. То гей. Нема ли да се научи, че трябва да изчисти офиса? Да и го бута между ушите. Логика. Майка ти ми е луки. Майка ти е лойка. Мерси, да, бе. Как си, бабо? Добре съм, Тонки. И как е лигата? Правиш ли ги? Изи пента. Той не иска да я направи. Аре, стой пози линията, брат. Ако не мога, Какво ти пука? ми кетчат, какво правим? Тонка може шакото идва към тебе. Да, той направо идва към тебе. То не ме оцели, бе, смешник. Ти го бутна, бат. Го бутна. Роги фарми. Как? То окей, че бате.
Dot escape, бате. О, Верце, Ичигите. после обаче трябва да кътна началото на клипа. Ще има едно Що? час, ето го фелнах. Опа, мита... Стоя. Мит чак. Ще еба майката на тебе. Това хелва ли бе? Верт. Дай ти дава щит. Кой дали хилва? Давай от ми. А, да, хилва. И че го бе. А това синото какво прави? Шакото отива на бот. Акото отива на бота. Да, видях го. Шакото. Шако бе. Ела. Джунгъл им. Ето го, виж го. Фарм? Е фармило като тези. О, коза майка ти, джине. Брат, игра мастери за първи Трябва ми още един лево, за да ги почнем. Ма трябва да ме слушаш. Ми да, то ще... А не, чакай. Аре, идвай. Дойди. Ма няма да ги кетчиме. Само ще ги ганкваме, е така от време на време ще ги удряме. Някой ми писа по... Роги, все едно казах. Ганкваме ги, Роги, все едно казах, ганкваме ги. Приоса. Стой. Отивам там и ме няма... Ей, той може да го бием, знаеш ли? Ще можем, ама курец. Няма мана. Щяхме, можехме, казах. Нямаше да можем. Къде? Много по-рейнч от нас. О, Трябват ми шива нищо монетки ще кое остане. стигна на Prison Break? О, не съм го гледал от много време. Повече гледам лигата на пресли вечерта. Много яка, да, пресът много ме кефи баци как се вали. Аз трябва Защото да говори... Говори на български и говори правилни неща на лигата бат. Аз се научавам тук там някои имена, как се прави. Имам лут. Аз още не. Стига ги бий бе, бате! Аз ти ги точа, ама ти трябва да изчакаш момента, в който да ги фармиш. Или не знаеш. Да ми по 15, като удара колата, бегай. Беги! И мога го стънем, аз мога го стъна и да го убия обаче. И аз мога. Нямам ултимейт. Ми с ултимейта, знаеш как го стънвам, бате? Направо, пити това, скелета какво ги прави. Колко време? Много ли? Не толкова, ама пак. Не, бати. Бива, Не толкова, ама достатъчно, за да го убиеме. Много да ти еба, Бойко, майка уби да го ти еба. с Бойко, баци. Бойковате. Ще му викате Бойко на това. Защото е Защото яко. е снайпер, брат. Мисля, гледа колко далече те пуца. Бойко снайпер ли има? Бойко снайпериста, не го ли знаеш? Аз виж, че Бойко Борисов. Кой? Тонка, много съм бавен. Аз мисля, че на Бойко Борисов му... Killing spree. Браво бе, Тони бе. Тони бомбони. Двамата бат се ги убиш. Много трудно беше, защото той е много танки да... Така, нека ларнем храстите, за да се предпазим от беди. Топ дейност бат. И... Отивам да ганквам на бота обаче. Идвай. Аз ще Аз ще кажа ги една нова стъмна. клавиатура за $40 и даже водоустойчива баци. Късмет. Защото ти да не играеш на компютъра в басейн, бе бате, че трябва да устойчива. Не, просто мен ми хареса, аз ти казвам, че просто е и водоустойчива. Аз между другото... Други бати, бе, дали тебе смисъл, двамата бе, ще умрем. Go, gotta go fast. Направил си голяма грешка с водостойчив, с това, с iPhone-а бате. Аз ли бе? Баци, Трябваше да как? си вземеш водостойчив телефон, знаеш колко яко бате банят. Знам, аз си замислих като ми карти, брат. И след това аз какво тръгнах търса? Дали има Може да си такъв... седиш по часове Лекторат. баци. Роги! Какво правиш бе, бати, те са 4-ма! Какво са 4 има? Скелета им скача! Сам! 4-ма са! Но какво като са 4 има? Да съм факир? Да. Не, ретарци!
Аз половината бате не ги виждам от това долу, дето е бе бате. Айде, умрях. Ей, коте, здрасти. Майка ви деба, копелета нещастни. Ау, Гей ги бе бате бе! Едно А така бе! Вертезе. Трябва ли да слагам RIP Headphone Users после? Да. Какъв? Имаш ли бе? Да. Бати смешник. Садна ме. Пак Джина ще ме направи. Трябва да си махне много металически тук. Shut down. Още ми го няма на мене лаптопа, бате. Не знам кога ще да си го взема. Бебче, тази машинка си ме кефи. Бате, знаеш какво се оказа? Не. Че на кака ми приятеля играе и той лига. Лол. Той бачка много, аз му викам някой път като се освободи извън къде играем. Той като си вика как играеш и ще му се отиграе с тебе. Той да ми ще играе някакво си, той е силно по-слаб от мене. Като си. Смятай на колко е? Няма по-слаб от тебе. Не знам. Не съм сигурен точно на колко е. Не, Тебе, бе, какво 86 правиш, брат? Какво правиш, обясни ми? Знам, че е Трябва да изчистиме 86. миньонките. А, Ти цел- трябва да вземеш Роги? шибания фарм, защото си Роги? АДЦ. Нали И знаеш стоиш лига е отзад. спорт? Мълчи, бе! Какво мълчи? Абе, той не Играем. говори, бате, не мога да чуя от тебе. Роги, нали знаеш Ега тия лига е никога не го спорт? чуеш, Ей егал го, го шеш. бате. Един през друг говорите. Егал го шеш. Пожелавам ти го. Не го Моя- гушежик. Ма аз като бутна кола и ми дава 400 голд, не трябва милион да я бутна. Да, знам. Ах, майката на тебе. Копеле неща съм не доебан. Аз не ти Сядай казах. ли го, бе! Аз не ти ли казах, че съм с... Вау. На И Роги 13 викам, кръв! На 13 кръв! Ако не бех аз, щеше да ядеш голямата тия. Да ги стънна. Ти взели кил? Да. Аз исках даже и двата да ги взема, защото аз ги стъннаха. Аз ги лутнах. И аз ги лутнах. Лута ми е стана, брат. Ба, така култна. Викаш и Тони? Кое Смятай, аз съм на праза 14. Ability Power, бе? На Кое ти ми 14 за съм пили? играе толкова добре лига, бате, смятай като стана на 20 Да примерно. направя ли тази Ама той- маската? Тони, Не, ама ти го ставаш на 20 Тони, минути, бе, да не брат. знаеш, че Брат, брат, почнеш даско, тихо бе! после работа и така нататък. Ти Какво ще си ми мислиш? говорите за курви и педали? Ти не беше на 15, бе? Абе, Лиандари Турмен да го направи? Какво беше това? 80 Ability Power, 300 хилт. Никаква идея. 15 какво- Magic Frame. Никаква идея, кое е това айтъм. Права, бе. Не, какво. Ще правя Ability Power. Прави и опната. Много ясно. Ще взема ги one-shot. Играм днес на тия Нека ми герои се с играта. разбрахме, бати, събирам си пари, сега до това. До Black Friday, на Black Friday си купувам нов монитор, нова И че видеокарта, миньонките служи такова, това дето се върти. А така. ново Това дъно дето може. се върти. Ми не го му знам. Какво му Ето, е? ето. Тим там и ме Дай няма. ми. Ми какво прънчета няма, бе? Стой, нека дойде насам. Не, бате, копалете нещастни. Биги. Той ще пусне Бойко. Биги. Няма да пусне нищо, аз ще стоя пред тебе. Виж ме, баце. Ни го бе. Идвам да ги убиваме, айде. Давай. За тебе, ама един. Знам, аз нарочно го отминах. Нямам лут, стой. Стой, 8 секунди. Брат, аре. Не бе! Бате, Бойко, изпълни душата ми. Бой бе. Малко съм. Браво бе. Най-скинутия герой в цялата игра, баце. А така бе, кур за майка ти бе. Аре, я тавър дайвнеме. Анаре, бързо.
Значи това не знам, ама... Цъкни и Q на нея. Шауър, дай да я убиеш под кула. Е така както в момента беше за кулата, да убиете там. То не бутнахме колата. Айде бе. Къде и нощ почваме живо. Ах, къде влезнах, бе? Що мислех, че това е на Вертис? Ах, къде Може не трябва да знае. кална. Мамицата ти тъпа ковра. Идва Джин. Не! Не. Защо, бе? Защото си слаб бе! Що си дебел? Да го бутна на майка ти, бе! Нема с какво бе! Не на тебе, бе, бате, бе! Нищо! Аз обичам да се храна. Опа, влезе, искам фашна. Пише го в получата. Айде, се гьорка. Вау! Вау! Когато тонито не е фигна. То тунито. Стоха са гьорбата, ама... Какъв са кива, ма, чака са ги, не знам как искаш бе. Чакайте малко, че звън към бъц. Капа. Капа прайд. Много капа. Много капа. Фул капа, баца. Аре си говорим на английски една лига, цяла лига, бате, искате ли? Вау, не. Окей. Да видим кой как ще спре. М-м. Към? Не бе, не сега, следващата, бе. I know come. Към? I come inside your mother. Oh, in your puss. Виж ме, брат, виж ме. Two pussies. Виж ме. Бойко идва, бате, Това си не бе много. Бойко идва, баце. Бойко is coming. Верте се, Бойко is coming, баце. Не, бийте за мене, бе, не, бе! Цъкни си W, бе, ретард. Вау. Аз ако бех там ги взимах. Верте, ще се пробвам да доема, ама съм много бавен. Късно. Иначе Кур съм... за майка ви, бе! Dick for your mothers, all of them! Вау. For your mothers. Колко майки може да има един човек, бе? What the fuck? Те са трима, имат три майки, бе! Йоло. Само един баща, мен! Шербаца. Кур за майките ви, бе, бе, вате, аз вече им го дадох, бе, вате! Изи. Shutdown, браво, гечи това бате, бе, Бойко. Що не ми зачета дабл кила, бе? Падажа Самър. О, барон, бързо! Какъв барон, бе? Не, правилния барон. Ялата ми помогните за дракон, защото съм... На помощ! Умрех ли, бе? Не, паза за те. Яс. Застани пред него, бе, застани, Роги. Аз реконектвам. За Да да не бие това, бе. Еба и шибаня кондициева, бе, копеле. О, яла сега насам, бате. Яла ти сега, бате, Бойко, насам. Нека да направим с тебе онази игра. Яла, бате, Бойко, ти сега насам. Гей. Гледахте ли теория на това Suicide Squad? Не. Ете го пускат, аз отивам да го гледам премиерата. Падажа Самър. Сука, блядь, иди нахуй. А, О! гъгъва. Сарендър. направи, бе? Катка. Те се реднаха. Easy game, easy clip, easy life, баце.